последният училищен звънец белязват живота на всеки човек. Те остават в сърцето му и отекват в неговите спомени. Уважаеми гости, скъпи учители и ученици, отново настъпи денят, в който ще чуем последният звънец на нашите зрелостници. Нека ги посрещнем! Медицинска техника с класен ръководител инженер Теодора Чистовска. Кинотехника, аудио и видеосистеми с класен ръководител инженер Иван Момиров. Специалност кинотехника, аудио и видеосистеми с класен ръководител госпожа Клавдия Петрова. Специалност очна оптика с класен ръководител госпожа Кремена Пешева. Специалност компютърна техника и технологии с класен ръководител инженер Драгомир Гроевски. Седнем, приятели, миг преди тръгване, да погледнем живота в очите, коридорите пусти, звънците замъкнали, да се спомним за лесните битки. 5 години са малко, приятели, сини мигове, смях водопаден. 5 години са много и те ще ни стигнат да запазим сърцата си млади, да запазим усмивките винаги искрени, да останем за дълго деца. Колко години го чакахме, този последния час? А сега сме разплакани, никой не бърза от клас. Сякаш на старите чинове, всеки е бързан с въже. От тук дечица преминахме в млади жени и мъже. Влюбено всички се гледаме, в клас ни е толкова добре. Сякаш звънец е последен, времето отново спре. Ще ви позная ли след време, приятели? Ще познаете ли и вие мен? Светът голям бързо ще ни вземе. И няма да ни върне този ден. На вас желая щастие, помнете. Животът светъл е пред нас. От тук било е между часи. От тук започва истинския час. Класове, радници! За посрещане знамето на училището. Мирно!
На светите братия Кирил и Методий, сътворили буквите, с които можем да предаваме знанието, преодолявайки пространството и времето. Скъпи абитуриенти, животът на човек е изпълнен с различни по важност моменти. Със сигурност си спомняте денят, в който пременени и развълнувани сте прекрачили прага на вашето училище. Сега отново сте пременени и развълнувани, защото след 12 години труд и усърдие, сълзи от отчаяние и усмивки от радост, вие ще направите следващата стъпка и ще прекрачите прага на живота. Скъпи зрелостници, за вас този месец е наситен с емоции и отговорности. Предстоят ви най-сериозните изпити, но ние сме сигурни, че ще се справите и достойно ще представите името на Ломоносов. Вие завършвате в годината, която нашето училище отбелязва 75-я си юбилей. Носете с гордост името Ломоносовец и успявайте навсякъде. Сбъдвайте мечтите си и правете всичко от сърце. С прощално слово ще се обърне към вас инженер Таня Михайлова, директор на Националната професионална гимназия по прецизна техника и оптика Михаил Василевич Ломоносов. Живота е изпитание на знания, на умения, на воля, на чест, на достоинство, на вашата убеденост, че трябва да бъдете граждани днес на света. Вие завършвате в годината, в която отбелязахме 75 години. Не знам дали си давате сметка, че сте започнали тогава, когато сме празнували 70 годишнината. 5 години в живота на един човек не са нито много, нито малко, но могат да доведат
до промяна. Промяна в нагласите, промяна в светоусещането. И аз зная, че вие ще успеете. Очакват ви изпити, такива, които ще зависят предимно от вашите хъс и амбиция, но ви очаква наистина изпита на живота. По своя път ще срещате много добронамерени хора. Отвръщайте им с добро. По своя път ще срещате и много завистливи хора. Ще ви завиждат просто защото знаете, можете и сте различни. Отвръщайте им с добро. По своя път ще градите. Съграждайте с добро. Бъдете добри хора. И тогава ние, вашите учители, ще сме сигурни, че сме свършили своята работа. Защото ако за знанията е важна и вашата амбиция, то възпитанието е тази част, която може наистина да ви изведе до своите, вашите висоти в живота. Какво да кажа? Випуск, който много често ме караше да влизам в класните стаи. Ако почна с 12-ти, 12-ти аз сигурно ще се засегнат. А по едно време много често бях при вас. 12-ти В, надявам се този немски да сте го научили, че трябваше също често да влизам, аз не успях. Разбира се, 12-ти Г, благодаря за това, че заедно с 12-ти В се включвахте във всички събития. Ще си оставя така един клас последно, защото има какво да кажа, но благодаря на 12-ти Ж за мрежата. Благодаря на 12-ти А клас за това, че бяха водещи в възстановяването на ученическия съвет и се съобразяваха все пак. 12-ти Б със сигурност трябва да знаете математиката, защото тя ще ви помогне в живота. 12-ти Д оставих ви най-накрая. Защото не ви беше лесно в 10-ти клас по електротехника и електроника. Но знам, че всеки един от вас, колкото и да е чакал този ден, днес със сигурност си дава сметка, че е хубаво да си ученик. Желая ви най-успешните уроци в живота. Желая ви да се връщате в училище, когато имате да споделите радост, но и да потърсите утеха. Пожелавам ви да бъдете успешни, да създадете своя собствен, истински и достоен живот. Благодаря на всички колеги, на добър час, 12-ти клас. През 5 години на обучение ние се сблъскахме с много предизвикателства, преодоляхме трудности и постигнахме успехи. Едва завършили първи учебен срок на първата ни учебна година, в гимназията ние трябваше да се съобразим с условията на пандемия, наложени в целия свят. Времето, в което трябваше да се спределим с учениците си и да опознаем учителите. Времето, в което трябваше да се ориентираме в училищната среда и да се адаптираме към училищния живот, се превърна във време на изолация, дистанция и онлайн обучение. Но както народните мъдреци са казали, всяко зло за добро. Това време
сякаш ни научи да бъдем по-независими, по-адаптивни и по-отговорни и да останем свързани въпреки физическото разстояние. Свързаността ни помага да се върнем в класните зали мотивирани за смислени преживявания. Благодарни сме на ръководството на гимназията, че създаде ресурс и модерна образователна среда за академичното ни израстване и изграждането ни като личности. Благодарни сме на учителите ни, че ни вдъхновяваха, насърчаваха и подкрепяха. Благодарни сме на служителите за съдействието им. Благодарни сме на родителите си за помощта им. Благодарни сме на всички, които изтърпяха нашето порастване, търпение, разбиране и съвети. Ние наистина пораснахме в нашето училище. Придобихме знания и умения в учебните часове. Развихме способностите си в извънкласните дейности. Бяхме победители в конкурси. Променяхме характерите си. Проектирахме целите си. Изграждайки себе си, ние съградихме общност. С гордост мога да заявя, че принос в укрепването на общността има ученическия съвет, който организира редица събития, подтикнали ни да бъдем мислещи, креативни и сплотени. Нека отбележа част от тях. Благотворителни базари, екскурзии, чествени на национални местни празници, посещение на различни обществени места. За първи път направихме парти и още много дейности. Аз, Светозар Велчев, като председател на ученическия съвет, изказвам благодарност на екипа от ученици, с които работихме заедно през двата мандата под мое ръководство. Искрена и специална благодарност изказвам на нашия директор, инженер Таня Михайлова, която подкрепи всяка наша идея, поощри ни да осъществим всяко наше намерение и отговорно твърда, че с нейна помощ ученическото самоуправление в гимназията е сред най-успешно функциониращите в страната. Нека не забравяме уроците, които научихме тук, уроците за света и живота. Нека тези уроци ни помогнат да посрещнем бъдещето с увереност и оптимизъм. Вярвам, че имаме потенциала да постигнем велики неща. Нека света чуе за нашите успехи. Успех на всички! Трудно е да се разделиш с някого, към когото си се привързал, дори нещо повече, когато си обикнал. Всяка раздяла е трудна, когато си вложил частица от себе си. Скъпи зрелостници, бъдете смели и непоколебими. Вярвайте в себе си и знайте, че единственият човек, който може да сбъдне мечтите ви, сте единствено вие. За изпращане на знамето на училището, строй мирно! Училище нямаше да е същият без нашите учители и класни ръководители. Нека обявим тази годишните номинации на заслужените класни. Категория на желязната лейди с математическа точност и желязна ръка в кадифена ръкавица. Безспорен победител е госпожа Велинова. Победителката е отговорна за вкарването на всички в правия път. Кремена Бешева! За...
игри на волята. След 5-годишни битки с трудни и многократно превъзхождащи противници, победител е госпожа Клавдия Петкова. Thank you.
ярост, кротка мисъл. Липсваш ми, дете, познава. Няма твоя снимка. Липсваш ми, ало се няма. Времето е примка. Липсваш ми, ефтя полята. Раждат ме перуди. Липсваш ми, късти усата. Слушай ли пелуди.
Thank you.
е най-вълнуващият момент за теб в Ломоносов? Най-вълнуващият момент в гимназията е когато възстановиха ученическия съвет. Бих казал от празнуването на 75 годишнината ни тази година. Всички преживявания, които сме имали с коса. Всичко. Като цяло Ломоносов е самата гимназия е изключително вълнуващо преживяване. Ами имам много вълнуващи моменти, може би участието ми в ученическия съвет, всички приятелства, които създадох, в клубовете, които се включвах. Наистина това е една огромна емоция и съм благодарна за всяко едно нещо. Ами до всеки ден си имам вълнуващи моменти, но може би и завършванията и началото на новите учебни години, които вече няма да изпитаме като чувство и ще ни бъде малко много тъжно, колкото и да не го покажем. Еми, като че ли часовете на госпожа Дамянова, най-вече защото винаги имаше много забава в тях. Определено е влизането в Умнос. Какво ще запомните класният ви ръководител? С много търпение, разбирателство, любов към нас. Най-добрият класен ръководител, който съм имал, не само, че е с добро чувство за хумор, но и винаги се отзовава на помощ, винаги може да разчиташ на него, когато имаш някакъв проблем. Никога няма да ти отвърне с лошо. Винаги се старае най-доброто да направи за човек, особено когато си в неговия клас. Еми, ще го запомня най-вече с чувството хумор отново. Няма как да забравя пичовете, които я разказва по време на час. Той е един на милион според целия клас. Няма друг като него, според нас и най-добрия клас. Какво планираш за живота си след това? Планирам да уча више и по-нататък каквото дойде. Да продължавам с ученето си и може би да започна работа по специалността ми. Ами да вляза в университет. Ами мисля да кандидатствам в Югозападния университет или в Нов български филмово и телевизионно операторство и най-вероятно още ще ми се пресичат пътищата с това училище. То се видяло. Мисля да кандидатствам право в Софийския университет и се надявам да успея да вляза. Мисля да следвам ветеринарна медицина и се надявам да ме приемат. Ще запомните вашият клас? Ще ги запомня с това, че винаги закъсняваха, никога не можеха да стигнат на време, но все пак стигнаха до края. Кой е най-хубавият момент с тях? Винаги има хубави моменти в годините, все пак това са 5 години, които съм прекарала с тях. Точно конкретен момент не мога да кажа, но има и положителни. Слушаха ли ви през тези 5 години? Опитваха се да ме слушат. С какво бихте запомнили класа си? Би ги запомнил с тяхната доброта, техните, как да кажа, добри постъпки и ако трябва да съм честен, бяха, някои от тях бяха доста луди и имаха доста нетрадиционни постъпки, сбивания и какво ли още не. Но като цяло бях един прекрасен клас. Какво бихте им пожелали в бъдеще? Да бъдат отговорни, да постъпват сериозно към всички задачи, които са им поставени, да бъдат като цяло добри, възпитани, културни и най-важното кавалери. И другото, което мога да им пожелая е да бъдат здрави. И това е, то друго не остана.